Здравейте, баш майстори! В предишния епизод ви показахме професионалните машини. Днес ще обърнем внимание на бюджетните. Това са моделите на Bosch, Angel, Raider и Delo. Започваме с зеления Bosch. Доста балансирана машина. Батерията е 18 волтова с индикация за заряд от серията Power for All. Доста удобен двоен спусък. Шината е 15 см, веригата е Oregon, а скоростта на въртене е 7 метра в секунда, което е доста добре. Обтягането на веригата също става лесно. Разхлабвате, опъвате, затягате и заключвате. Моделът на Angel 18 волтова литий-ион батерия с индикация за ниво на заряд. Доста удобна и елегантна машина с двоен спусък. Скоростта на веригата е 5 метра в секунда, дължината е 15 см. Теглото на машината е 1 кг и 100 г без батерията, която е всъщност най-леката машина. Да разгледаме машината на Raider, може би най-бюджетния и най-изчистения модел. Има индикация на батерията, която е 20 волтова. Веригата няма автоматично смазване, трябва периодично да се смазва, а обтягането става пак по този начин. Разхлабвате, с отвърка от тук опъвате, след това стягате и заключвате. И накрая нека да разгледаме модела на Delo. Какво е характерно за него? 20 волтова литий-ион батерия с индикация за ниво, предпазител за ръката. За разлика от другите машини няма предпазител отгоре на веригата, но това играе тази роля. Характерно за нея е, че с 20 см шина обтягането на веригата става с ключ, който разхлабвате, после с отвърка от тук опъвате и след това затягате. Важно за нея е, че има резервоар за масло и смазването на веригата става автоматично. Скоростта на веригата е 5 метра в секунда. Тези машини ви чакат в магазини Баш Майстора във Варна и онлайн. Очаквам ви!